В днешното ни предаване ще ви представим град Кюстендил, който се намира на около 86 км от София и е в непосредствена близост до границата ни с Република Македония и Република Сърбия. Още от средновековието през Кюстендил е минавал Южния път, Западна Европа, Мала Азия. Към момента през града минава Международен транспортен коридор номер 8, което поставя града в зона за развитие на трансгранично сътрудничество. Кюстендил е един от най-древните български градове, имащ 8000 годишна история на поселищния живот и повече от 1900 годишна градска традиция. Достигайки днешното си наименование, града е бил известен с имената Балталия, Велбъщ, Аладжа баня и Константинова баня. На територията му бликат множество топли минерални извори с лечебни свойства. Друго интересно название, с което е известен Кюстендил, е Овощната градина на България. Градът е с вековни традиции в областта на овощарството. Наличието на изключително богато културно-историческо наследство и уникален природен потенциал са благоприятни условия за развитие на културен, селски и зимен туризъм. Какво ви мотивира да се кандидатирате за пореден път за кмет на община Кюстендил и какви са бъдещите ви планове за развитие на общината? Мотивацията идва от цялостната обществена ангажираност. За изтеклите 4 години видяхме един сериозен обществен ръст към всеки един проблем, който е в рамките на нашата община и затова трябваше да извървим този път заедно с нашите съграждани. Предстоят, разбира се, изключително сериозно развитие в областта на балнеологията, ръст в областта на инвестициите и, разбира се, развитие на социалните проекти, както в образователната сфера, така и ангажираността по отношение на младите хора, които са както с увреждания, така и тези, които са изоставени от своите родители. Инфраструктурни проекти, както в областта на енергийната ефективност, така и в областта на довършване на водния цикъл на Кюстендил и на по-големите села и предвиждаме инвестиции в следващия период на територията на общината за над 150 милиона лева. На територията на града се намира и една от 100 национални туристически забележителности – художествената галерия Владимир Димитров Майстора, която притежава основната и най-голяма колекция от творби на Владимир Димитров, подредени в постоянна експозиция. По-подробна информация за галерията и изложбите в нея ще ни разкаже нейният директор. Намираме се на територията на община Кюстендил и днес ще ви запознавам с човек, занимава се с изкуство. Ще ви помоля да се представите. Казвам се Михаил Калдарамов, в момента съм директор на художествената галерия Владимир Димитров Майстора. Може ли да ни разкажете малко повече за мястото, на което в момента се намираме? Нашата галерия на името на големия български художник Владимир Димитров Майстора е построена през 1972 година по повод 90 години от рождението на художника. Тя е от малкото галерии в страната, които са построени специално за такава цел, с естествено горно осветление, с 7 изложбени зали, в които можем да представяме нашите изложби, като двете нива, където се намираме в тази зала и на първия етаж, се намира постоянната експозиция на Майстора, най-доброто, което притежаваме, около 100 шедьоври на Майстора. И освен изложбената ни дейност, която е основната дейност, нашата галерия е едно, може да кажем, културно средище. Тук представяме книги, срещи с автори, концерти и други такива прояви, които обогатяват дейността ни. Освен на самите продукти, които са на Майстора, с какви други експонати в момента може да се запознаят хората, посещавайки музея? Да, в момента в една от залите имаме една юбилейна изложба. Тя е традиционна. Всяка година откриваме нашите юбиляри, които имат юбилей. И в момента имаме изложба на 3 наши юбиляри: Николай Дюлгеров, Никола Миршев и Борис Елисеев. Видни представители на нашата школа, тъй като Кюстендилската изобразителна школа е богата на много имена и то с значителен принос в нашето национално изобразително изкуство.
Може ли да ни кажете какво може да очакват хората за бъдеще? Очаквате ли да имате нови експонати? Да, в близко време предстои нашата традиционна годишна изложба на кюстендските художници. Тя е традиционна, както казах, и на 15 декември ще я открием, като така новия момент, който сега ще присъства е, ще имаме годишни награди за 3 от най-добрите ни автори, като компетентно жури ще оцени най-добрите и те ще бъдат наградени. Наградният фонд не е кой знае какъв, но пък и за нашите мащаби тук е добър. Мисля, че ще бъдат доволни авторите. И така по този начин да мотивираме нашите художници, новите поколения, да работят с повече ентусиазъм, да усъвършенстват себе си, да развиват таланта и да вървим напред. Можете ли да ни кажете имената на едни от видните известни художници, произлезнали от Кюстендилска област? И също така да ни кажете, има ли все още традицията и все още има ли желание от хората да се развиват в тази насока? Значи нашата школа, както ви казах, е богата на много имена, над 140 имена мога да посоча, които са с национален принос, както ви казах, като започнем безспорно първо е майстора, след него вече има цяла плеяда от ярки имена, като Кирил Цонев, Борис Елисеев, Стоян Венев. Те са безкрайно много и ще пропусна някой несъмнено в тази поредица. Една цяла плеяда от много талантливи наши художници и за мащабите на един сравнително малък град като нашия, наистина това е един феномен. Това е феноменално. Толкова много имена с такава сериозна и творческа изява. Това наистина е уникално, като и не случайно нашата Кюстендската изобразителна школа наистина се ползва с едно име в страната, с един авторитет. Имаме и от младите талантливи хора, има една приемственост и аз се надявам тази традиция да продължи и Кюстендил да остане за напред и за в бъдеще като град на художниците, както известен в момента. Знаем, че вие сте издал съвсем скоро книга. Може ли да ни разкажете за нея и т.е. повода, поради който я издавате? Да, преди броени дни излезе, тъй като аз съм литератор, иначе не съм художник. Няколко книги съм издал. Най-новата ми книга е посветена на майстора и аз съм много благодарен и на съдбата, и на случая, че тук дълги години съм в тази прекрасна галерия. И тази книга я посвещавам на 130 годишнината, която се навършва на 1 февруари до година. Т.е. след 1-2 месеца. И надявам се да отбележим тази годишнина по достоен начин, с програма, с научна конференция. Ние сме разработили вече един проект и дай Боже да го осъществим както сме го замислили. Каква бе причината да започнете да се занимавате с изкуство? То е любов. То е едно пълно отдаване на тази идея. И аз мисля, че човек се ражда с този копнеж по красотата, по хармонията, както е при майстора. И да ви кажа, голям късмет е, когато човек попадне сред неговите шедьоври, сред неговите платна, тъй като майстор е духовен учител на всички нас. Той е един наистина титан и съвсем заслужено го наричат патриарх на българското изобразително изкуство. От него се учим, от него ще се учим и занапред. Бизнес ли е изкуството? За някои хора на изкуство може би, за мен лично не. Защото изкуството е една необяснима, според мен. Никой не може да обясни това състояние на творческия процес с
как става това сътворение, как се получава. Ето пак да се върнем при майстора, той рисува седри маски, рисува сякаш на един дъх, сякаш друг някой движи ръката му, както е прието да обясняват творците. Когато човек подчини изкуството на бизнеса, аз мисля, че ще се загуби магията. Вече познавам такива автори, които като на конвейер правят нещата. Продуктивни, продават, търгуват. Това не е лошо, трябва човек да се издържа по някакъв начин, но не на всяка цена, според мен. Не на всяка цена да бъде бизнес, да има продажби, трябва да се живее и с една малко по-висока така мисия. Трябва да се живее с мечтата да сътвориш нещо, което наистина да развълнува другите. Хотел-ресторант Орлово гнездо се намира в местността Хисърлъка, град Кюстендил, сред прохладна борова гора и обширен парк за отдих и развлечение сред природата. Обектът разполага с 8 двойни стаи и 2 апартамента, като във всеки от тях има на разположение мини-бар, телевизия, телефон, самостоятелни баня с вана и санитарен възел, безплатен паркинг и охрана. За любителите на екстремните усещания в близост се намира ски писта. Потопете се в миналото. Не само вечеря, но и нощувка в комплекс Миналия век. Ние спряхме времето в Шумен на 80, 16, 15. В Миналия век. Не по-малко интересен е и Общинският драматичен театър Крум Кюлявков, който освен театрални постановки можете да изгледате и един филм в киното към театъра. За новаторската идея ще ни разкаже неговият директор. Казвам се Чавдар Ненов и съм директор на Общински драматичен театър Кюстендил от 2008 година. Втори мандат. Кюстендилец съм по рождение, завърших надвис Кръстю Сарафов през 2006 година в класът на професор Румен Рачев. Може ли да ни разкажете малко повече за мястото, което се намираме в момента? В момента се намираме в сградата на Общински драматичен театър Кюстендил, която се намира в идеалния център на град Кюстендил и община Кюстендил. За радост, това е най-голямата база за култура в цялата област. Разполага с най-голямата зала с 700 седящи места в района на община и област Кюстендил. По-конкретно, в момента сме седнали в куклената зала или камерната зала на Общински драматичен театър. В тази зала се случват много интересни неща. До вечера имаме премиера на постановката Квартет за двама на Анатолий Крим, една съвременна руска комедия. Иначе в тази зала също така се провеждат и куклените представления за най-малките почитатели на театъра. Какво беше състоянието на театъра, когато вие стъпихте в длъжност директор? Наистина ли трябва да го разказвам? Така ще се опитам да бъда много кратък, защото наистина имаше доста за разказване, за жалост все негативни неща, защото когато през 2008 година, май месец, заех тази длъжност, така меко казано, театърът беше спрял да работи. Какво имам предвид? Заварих почти крах на театъра от два аспекта. Единият е художествено-творчески, другият е чисто физическото състояние на сградата. Ще започна от второто. Ще дам много кратки примери, но за съжаление те са много показателни за това, което аз видях. Заварих един театър без главен вход, без санитарни възли, без превозни средства. Заварих една сцена, която всеки момент имаше опасност да се срине. Заварих едни гипсови плочи, които падаха от тавана направо в зрителя. И това са само част от нещата, които трябваше да преодоляваме.
От художествено-творчески аспект пък заварих една доста критична ситуация, защото в театъра се създаваше едно представление на година, което се играеше 2 пъти или 3 пъти най-много. И последните 2 представления бяха играни пред 2 и пред 1 зрител на цена от 2 лева билета. Сами може да си представите за така отчаиващото състояние, което беше. Дори по-тревожен факт е, че не липсваха зрители. Просто те във времето се бяха отказали от Кюстендилският театър. Към момента, тогава през 2008 година, само драматичен театър, Кюстендил. Когато гостуваше, например, някаква постановка на Софийски театър, залата почти се пълнеше, но за наше, за съжаление, много трудно продавахме билети. За голяма радост, с много усилия почнахме да променяме едно по едно тези обстоятелства, като първата крачка, за мен така една от моите малки гордости е създаването именно на тази зала, в която се намираме в момента, през месец декември 2008 година. 2000 май мина конкурса, назначихаме. Първото нещо, което си дадох за цел е да построим тази зала, която да служи едновременно за камерни постановки на драматичния театър, също така и за куклени постановки. Забележете, появява се вече думата куклени. Не случайно, аз съм завършил и актьорско майсторство за куклен театър в класа на професор Румен Рачев. Така че с тази специалност много държах да се обхване малкият зрител. Да се даде възможност на децата в още начална възраст, става въпрос детски градини до 4-ти клас, да се запознаят с това изкуство, наречено театър. Тогава, после преходът от малката зала към голямата за драматични постановки става много лесно. Обаче, когато се изпуснат едни 18 години, в които децата не са влизали в театъра или са влизали по други поводи, на панаир или на чалга концерт, извинявам се за думата, която използвам, е много трудно да ги накараме след това да дойдат на драматично представление за възрастни, да не кажа почти невъзможно. Обаче, когато децата са имали възможност и са гледали около 10, поне 10 представления, докато навършат 18 годишна възраст, преходът после става много лесен. Виждат, както аз обичам да се шегувам, че в театъра няма нищо страшно в тая сграда и никой няма да ги ухапе или ущипе. Даже обратно, може пък и да им хареса пребиваването им в нея. И така, 2008 от началото с доста голяма авантюра и така, ако мога, доста смела постъпка, събрах екип от професионални куклени актьори и създадохме първата куклена постановка, професионална, на Кюстендилския театър "Пук" на Валери Петров, чиято премиера беше в чисто новата зала през месец декември 2008. Не спряхме, не престанах аз да се възмущавам от факта, че главният вход на театъра беше превърнат в склад на бивша сладкарница, до който главен вход ние реално нямахме достъп. Освен че бяха взели главния вход на театъра под наем, незнайно как, също така те се бяха отнели санитарните възли на театъра. Сами може да си представите, 700 души е капацитета на театъра, бяха принудени да ползват една единична тоалетна. Няма мъжка, няма дамска. Една единична тоалетна. Когато по време на представление на някому се изпитваш чисто физическата нужда да отиде до тоалетна, ставаше почти невъзможно, защото трябваше да се реди на една опашка от 20 метра и то половината представление изтекло. С много сложни процедури и борби успяхме, изгонихме ги най-накрая. Съдебни процедури, успяхме, освободихме входа на театъра, върнахме го, дадохме му облика на вход на театър, а не складова база на някакво търговско дружество. Върнахме си тоалетните, отремонтирахме тоалетните. Друга безспорна гордост моя е това, че през 2011 година, януари месец, отвори врати след 15 годишно прекъсване и кино в Кюстендил. Наистина беше ми много тъжно като кюстендилец и това е един факт, от който лично аз се срамувах през всичките тези години, но беше допуснато в град Кюстендил да няма киносалон в продължение повече от 15 години. С отварянето на настоящия киносалон като част от театъра, нещо, което искам да обърна внимание, то е така се случи, че по някакъв начин уникално за държавата ни, под един покрив и под една административна шапка да работят паралелно куклен театър, драматичен театър и кино.
много хора ме питат, нали, ама кой е директора на киното, и аз обичам така доста сили хвърлям да им обясня, вече свикнаха, слава богу, че на практика театърът си има киносалон, което е прекрасно, и те казват ми много странно, на други места това го няма. Аз им казвам, да, няма го, обаче щом могат да виреят и да съществуват заедно като академия, знаете, НАТФИЗ е Национална академия за театрално и филмово изкуство, защо и след когато излязат така или иначе хората са почти едни и същи, които вършат и които създават и театралния продукт, и кинопродукта, защо и след това да не могат да бъдат под един покрив. За моя голяма радост успяхме. Какви проекти успяхте да реализирате и кои известни актьори и режисьори са участвали във вашите постановки? Безспорно, друго нещо, което може да се смята за постижение, е, че театърът от 2008 година насам има одобрени и спечелени 3 проекта. Някои от тях са по европейски програми, други по местни държавни програми. Мога само да спомена и да вметна по 2-3 думи за всеки един от тях, и това е първият проект. Започнахме, кандидатствахме пред една фондация Екообщност, която отпусна пари да бъдат изградени светлинни информационни табла, които през нощта да светят, в които да се слага информация за случващото се в сферата на театъра и в сферата на културата в община Кюстендил. Другият проект, който беше одобрен, слава богу, осигурихме достъпна среда за хора с увреждания, която се изразява в поставянето на една електромеханична платформа, която на практика осигури достъпът от ниво вход до ниво сцени на нашия театър. Какво има предвид? Сега в момента на практика хора с увреждания или хора, които ползват инвалидни колички, преспокойно могат да стигнат до кинозалата, до малката зала за куклен театър и до голямата зала. Този проект беше одобрен от Агенция за хора с уврежданията, която е част от Министерството на труда и социалната политика. След това пък тази година, дори в момента, реализираме един, според мен, доста смел проект. Защо смел? Защото в него основата си е свързан с работа с деца. Проектът се нарича Балканска работилница за театър и е финансиран от Европейският съюз и държавният бюджет 85 към 15%. Отпуснаха по програма за трансгранично сътрудничество, отпуснаха 70 000 евро на нашия театър в партньорство с община Щип, да направим нещо като ние работно го наричахме в екипа Детска театрална академия. В продължение на един месец деца от Щип, 15 на брой, между 7 и 14 годишна възраст и 15 от Кюстендил работиха заедно и теоретически, и практически ги занимавахме с театралното изкуство. Назначих режисьор, сценограф, композитор, драматург, които водеха часове на децата, чисто теоретични. Отделно пък имахме практика, репетиции по едно представление, което се нарича Хитър Петър. Изкарахме премиера в Кюстендил, премиера в Щип, предстоят ни още представления в Македония и в България. Естествено, тези всичките неща са една малка част от това, което се е случило. Не мога да спомена, че Кюстендилският театър липсваше в продължение на 20 години от сцените на международните фестивали. От повече от 20 години Кюстендилският театър не беше взел участие на нито един международен фестивал. Сега, за последните 3 години и половина, имаме 4 участия на международни фестивали, което е така от художествена гледна точка някакво постижение. За мен това е нещо нормално, което трябва да се случва с всеки един театър. През това време, през театъра успяха да минат режисьори като професор Румен Рачев, Димитър Стоянов, Владимир Петков, професор Чавдар Кръстев. Това са все имена, които са се доказали своите умения и качества в сферата на театралното изкуство. Актьори като Пламен Сираков, Стефан Щерев Чечо, който и в тази постановка, на чийто декор в момента ние се намираме, той участва. Друго, което интересно мога да кажа, е, че успяхме да увеличим годишният приход от билети 1000%. Звучи стряскащо, но наистина, когато се дръпне чертата, 10-кратно увеличихме броя на зрители, които посещават залите на театъра, което пък за мен е
което за мен е едно признание за това, че нещата върват в правилната посока. Дали съм от мисълта, че няма какво още да се върши, даже напротив, и слава Богу, иначе нашето пребиваване тук би било безсмислено. Но искам да подчертая, и то не от куртуазия или етикеция, искам да кажа, че без подкрепата на община Кюстендил и най-вече в лицето на кметът ни Петър Паунов, това нещо би останало само в сферата на добрите мои намерения. За да една идея, така да го кажа, една добра идея или едно добро намерение, без подкрепата чисто финансова на община, на дадената община, би било невъзможно. Иначе казано, щях да си представям колко би било хубаво да има куклен театър в града ни, щях да си представям колко хубаво би било да имаме кино в града ни, но всичко това ще да си остане само в моите представи. Така че лично аз съм доволен от безрезервната подкрепа, която театърът ни получава в лицето на община Кюстендил. Бизнес ли е изкуството? Дали е бизнес? Към момента смело мога да кажа, че не само в България, а и в цял свят театърът не е бизнес. Много е двусмислен въпросът. Какво разбираме под бизнес? Машина за пари. Ако така разбираме понятието бизнес, театърът не е. За мен театърът е една инвестиция в бъдещите кадри на държавата. Много често давам пример, че училищата и театрите имат сходна функция. Да не би от училищата ние да печелим финанси, чисто пари, нали? Такива каквито ги познаваме. Не, училищата и театърът, между другото театърът и на времето се е появил с дидактична цел, т.е. да получава, да възпитава, и до ден днешен, слава Богу, трябва това и мисля, че в голяма степен успяваме, това да е неговата основна цел. Така че театърът аз лично не го приемам като машина за пари, аз го приемам като средство за възпитание и изграждане на ценностни системи в хората. Това е моят отговор. Град Кюстендил привлича своите посетители освен с природните си дадености, интересните туристически обекти, нестандартните обществени сгради, но и с добре изглеждащите хотели и къщи за гости, в които всеки от посетителите им се чувства като в собственият си дом, благодарение на доброто обслужване и качеството на предлаганите продукти.